Здравейте! Днес ще е облачно, първо заваля в Западна и Северна България, а следобед дъждовете ще успеят да стигнат и до източните райони. По-значителни количества ще паднат в крайните северо-западни и юго-источни части от страната. Максималните температури ще са в широки граници. На запад очакваме стойности едва до 8-9 градуса, докато по Черноморието те ще достигат до 15-16 градуса. В плейните денят ще премине с зимно време. Там ще е облачно, като още преди обяд в масивите на Западна България започнаха валежи. Над 2000 метра те ще преминават в сняг. Температурите по най-високите върхове днес ще достигат около 0 градуса. В четвъртък ще бъде облачно и хладно, с слаби валежи от дъжд, които следобед постепенно ще спират. В петък ще има повече слънце и ще се затопли с 4-5 градуса. През почивните дни обстановката у нас ще придобие все по-зимен характер. В събота в цялата страна се очакват интензивни валежи от дъжд, които до вечерта в много райони на Западна и Централна България ще преминават в сняг. В местата над 300-400 метра над морска височина ще се натрупа и снежна покривка. През нощта сняг ще завали и на изток, където отново има условия за виелици и навявания. В неделя сутринта снеговалежите ще спрат, но ще остане студено и ветровито. През новата седмица температурите вече ще са с зимни стойности. Такова време ни очаква. Останете с нас. Хубав ден на всички!